Днес не мина точно както се надявах. Перфектното парти, което планирах, беше прекъснато от двама огромни натрапници. Дори трябваше да отложа среща, която очаквах с нетърпение. Искам да посветя тази песен на Скай. Въпреки че не бяхме заедно, усещах, че си до мен. No time to lose when the bell is ringing. I'm nervous, lose lots of friends to see, many things to do, that's when